И здравейте хора, аз съм Девня Хайдър и в днешният клип ще крием този Боровинка лапкоин 2,5 звезди от 2025 година. И така хора, аз вече ще крия лапкоини в Девня. Очаквайте скоро, има някакъв шанс да бъда Хайдър на Барпин и в Девня да се появи на картата на Барпин, но се надявам някой ден и лапкоини да се крият, но сега ще крия само в този канал лапкоини и вие ще имате възможност да ги намирате. Така хора, на площада на Девня сме, Боровинка. Сега ще намеря място, къде да го скрия. Така хора, намерих перфектното място, къде да скрия Боровинка лапкоин 2,5 звезди. Площадката. Тук има футболно игрище. Повтарям, град Девня, квартал Повеляново. Ето тук. Тази табела, ако сте от Повеляново, 100% я знаете. Няма как да не я знаете. Ето тук ще бъде скрит лапкоина. Ето. Тук ще бъде скрит коина. Успех с намирането на всички и чао!